Здравейте и добре дошли в Vlogmas ден 22 и сега започвам да отварям адвент календари. Започвам с първият на Милка. Ето го ден 22. Вътре има бомбонче. Календар с билчайове. Това е чай от семена с подправки. Календарът на Синсей. Ай, падна една висулка. 22. Ето го. Вътре има една много красива висулка с сърчице. Чакайте, приятели, че тук се заклещи да ви покажа. Има още едно сърчице, само че е по-голямо. В един друг ден го получих. Едното е в розово, другото е ето така. Календарът с мочета. Вътре има зайче. Това е третото зайче. Ето, приятели. Гумени зайчета. Колекция. Календарът с биошоколадови топчета. 22. Ето го. Ето го и биошоколадовото топче. Следващият календар на Синсей. Вътре има еленче. Много е красиво. И последният календар на Синсей. Вътре има молив, сигурна съм. Да. И сега нека да видя как да го извадя, защото много трудно се изваждат. Ето го, той е с снежинки. Това е третото моливче с снежинки, но само че това е зелено и имаше различни други цветове. Календарът с шоколад. Ето го, ще ми извади очите. Вътре не мога да разбера кръгче, но не мога да разбера какво има на това кръгче. Ето го. Календар на Play-Doh. Ето го, ден 22. Има нещо доста по-различно. Доста по-различна формичка. Тя е елхичка. Тук се слага пластелина. И много интересно. Календарите на Playmobil. С фермерски играчки е този. Приятели, тук има, сега ще ви покажа, само да сложа ето това. Тук има цветя за дръвчето, което получих вчера. Сега ще ви го покажа. И едно малко сладко пиленце. Сега ще ви сложа ето тези цветлета тук, защото ми е по-удобно. Ето как изглежда едно цвете. И тук има едни дупчици на цветлетата, за да се слагат на дръвчето.
И сега ще ви покажа колко свежо ще изглежда дръвчето. Много интересно са го измислили и тук има едно пиленце. Като стигна до него ще ви покажа и сладкото пиленце. Остана ми само едно място за това пиленце, така че ще ви го покажа сега, за да не слагам другите и да няма място за това много сладко пиленце. То е в синичко, тук си има дупчица за него. Я вижте, приятели, колко сладурско се получи. Много красиво. Останаха ми още 3 цветета, но тук няма толкова дупчици, колкото трябва. И това е последният календар на Playmobil. Ето го ден 22 на същото място. Вътре има доста части и нека да видя. Тук виждаме, че има и китара. Винаги тези пликчета много трудно се разкъсват и се махат нещата много трудно. Сега ще ви покажа. Доста интересно. Ето тази част се слага ето тук. Да. И тук има едно място, на което трябва да се сложи. И ето така трябва да изглежда. Аз малко трудно ще го сложа, затова ето така ще ви го покажа нагледно. Ето, много е сладурско. Това е микрофонче, което е много сладурско. Много е малко. И тук има една китара, която също е много сладка. И последният календар с... Малко трудно ще го взема. Този календар винаги много тежи. С биохрани. И сега нека да видя какво има в ден 22. Много голяма упаковка. Това е корнфлейкс с млечен шоколад. Много интересно. Много яки храни има в този календар и доста голям са. И, приятели, остават само 2 дни до края на календарите. И сега ще ви покажа как сглабим още една 3D къщичка. Сега ще сглабим 3D къщичка и нека да я разопаковам. Ето, вече я разпаковах. Така трябва да изглежда 3D къщичката, много красиво. И ето това са частите. Има 2 картончета, като елхичката. Това падна. Ето това. И това е самото картонче. И другото е ето това. И ще се включа, когато съм разпределила частите. И сега ще ви покажа основните части. Ето това. Ето тези 2 оградки. Едната е по-голяма, другата е по-малка. Тук са открехнати прозорчетата. И тук, ето на това прозорче пише Merry Christmas. Това е покривчето заснежено. И основната част, където се слага къщичката. И сега нека да започнем да сглобявам самата къщичка. Вече сглобих къщичката.
много е красива и много по-лесно се сглобява от елхичката и започвам да я украсявам с ето такива фигурки. Вече сглобих къщичката. Сега ще ви покажа 3D шейната на дядо Коледа. Ето я с еленчетата. И сега ви показвам как е станала къщичката. Много е красива. Ето я, прекрасна е. Това беше от мен. Ако ви е хареса видеото, абонирайте се за канала ми, оставете пашата нагоре. Също долу ще оставя и инстаграмът ми. Ако искате ме последвайте. Целувки, прегръдки и до скоро!